Предстои ви втората нощ на кратицата. Това е едно състезание, което вече знаете какво представлява, защото първия път, когато имахте нощ на кратицата, се провалихте и кратицата спечели. Състезанието, което предстои да проведем, е следното. Нарича се полумесец. Всеки отбор, отбора на известните и отбора на гражданската квота, трябва да държи този полумесец в продължение на 2 часа, без той да падне. Пред всеки от вас има по едно копие. Вие трябва да хванете копието за въженцето, с което то е овито, и да го опънете напред, след което на върха на всички ваши копия ще бъде закрепен от нашия асистент този полумесец. И по този начин вие трябва да го държите, без той да пада, в продължение на 2 часа. Битката е оценена на 5000 лева. Има и едно условие. Екипа разрешава едно падане. Не едно на отбор, а едно общо. Второто падане ще бъде фатално и битката ще бъде сметната за неуспешна. Трябва да ги държите само с една ръка. Имате право да сменяте ръцете. Ще бъдем безкомпромисни в правилата. Ако копието на някой падне, играча се дисквалифицира и оставате отново с един човек. Височината има ли значение? По-малко. Силно тежи като голям. Как ще разпределим ли? Аз ще до другия край, ти в средата и така. Сменяме си местата с тебе. Някакъв баланс ще трябва да се гони. И трябва да бъдем и подвижни. Поздравите, тук ще го едем. Ако лично тук се откажат от страни, трябва да... Как ще го държим? Как ще изгоня баланс? Значи трябва да остане един отстрани. Я напивайте тук каквото можете. Не, така както сме се наредили, е добре. Ама тук са Рут и Жени. Айде, крати, ядем. Чай са. Какво правим? Ето, много гадно така, бе. Какво правим? Ами, още от цялата вода. Може ли да трябваше да се разпределяме така? Три, 2, 1, старт на мисията. Малко да пуснем леко. Повтарям, имате право да си сменяте ръцете. Нямате право да подпирате пръчката. Ти държиш я, Вили? Държа. Пръчката за въжето. Не виждаш ли? По този начин трябва да издържите 2 часа. Абсурд. Имате право на едно изпускане, хвани пръчката. Вижте какво? Виж къде се подпира. Ето тук. Тук се подпира и тук. Много е тегло това. Много тежко, бе. Това е Много тежко тук. Много. 2 часа. Ти подпираш ли? Подирам, бе, какво искаш държа? Какво държиш, ще падна, бе? И какво, аз ще съм виновен? Та мисия е обречена и тази. Държиш ли? Ти държиш ли още? Аз ли? Виж как ми е това. Да, Вили. Виж как ми е опряно тук горе. Ти Вие ме двете тапи държите си ли? правиш, че? Аз държа, я виж как е. Ти в момента не държиш нищо. Тук да държиш Значи ми тази пръчка трябва да е опряна право това. Виж как ти, виж колко разстояние имаш 2 пръста. Добър ден. Джан, бой мило, че нищо не държиш. Други, дигни ти. Ама ми тежи много как всички ни тежи, бе, мило. Добре, какво да го направя? Въртям се много. 2 часа. Да, не накланите от никъде. Ще го излапаме. Малко, бе. Това не знам как ще стане. Който му? Много е неудобно. Неква беше. Давайте вицовете. Вася ще падне, бе, Вася. Аз няма да разказвам, моето са тъпи. Не мога, бе, китката ме боли са. Какво? Си чупа китката, за да държа тук под носа. Айде да го пуснем. Не. Рано е. Чакай се правим още малко. Нищо не държиш, бе, Меги. Въртите ми това, въртите ми не може да... Добре, какво да направя? Аз кажете ми какво да направя. Просто го натискай, наистина го дръжна. Виж как съм го фанала. Си опри лакътя в тялото, Ти в момента пръстите ми колко са свободни. Сменям. Смене. Вие дръпнете малко нататък. Не мога. Виж колко са до мен на зъпа, колко място имаш. Любче, менете малко нататък. Сега. Пати му е по Карти. Моля ви, дръжте по пример. Виж как падна, бе. Карти! Това се вибрира малко.
Хора, моля ви, аз само държа тук покрай мене. Васе, дигни малко, бе. Не е вярно. Гледай сега къде отида. Така че сега ще кажа, ей! Абе, пичове, държиме 3 човека в момента само. Ма аз държа и ми се щупи ръката след малко. И аз мога да ви кажа, Вас двете, че в колко този пъти да ви ъгъл... съм искал да ги гледам, Обаче в другия ъгъл държим, виж в другия ъгъл как е. Добре, искаш ли леко да отпусна вие да ви държите? Айде леко отпускам вие. Защото съм близо до нея. Аз си казвам, дигни, така, опри го малко това нещо, защото ти казвам, че умалявам аз. Добре, така, добре да. Чакай. Не трябва да ръка. Станете да мърдате, бе. Ние хора как не мърдат? Чакайте хора, вие какво искате от мен? Те са 8 човека, братче, и се справят. Ние сме 9 човека и не можем да се справим. Не, аз тук съм на най-прецаканото място. Еми аз не ти как да дойдеш тук до мен. Поне да бяхме запирали тук. Да не мислиш тук по-лес. Вили, престанете се забита в мене, защото... Абе, не мога, бе, Меги, къде да ходя? Ще смена и аз. Ама виж колко ти е криво, бе, Вили. Добре, къде да отида, бе, Меги, сега? Ами към Любо. Добре, да стигнем също там колкото можете. Защо да идва към мене, бе? Докато може, до тогава ще го държим. Добре, защо само при мене пада? Много интересно. Много интересно. Вече много ме поливане. Сменя и другата. И тази си е разтъповен. Тази не държиш нищо. Нищо не държи Василка. И Емануела не държи. Ама хора, боли ме, ако искате да пуснеме. Излишно е. Не, Чакай, стига се. Чакай малко. Чакай. Чакай, вас, Алиса. Не, бе, окей. Щом заради другите трябва да седе и да си щупа китката заради другите, така ми го кажи. Че трябва да се щупа костите заради другите. Трябваш колко ме интересуват. И ти като труд почина миналата ми се може да стане. Защо държиш така тази пръчка, бе? Защо сега се върна към другата ръка, тази ме боли. Ама ти нямаш опора никаква тук. Марина, ти къде държи? Аз, а не Марина, ми гледа, ти как държиш това, ме? Добре, как да е така, ще Ето виж как ми е ръката, виж как ми е ръката и ми трепери ръката. Ти държиш се, така, Връщай, чакай, бе, чакай. Вас, аре, моля те. Моля ти се, аз държа, но просто ти колкото и да ми се молиш, Гибон, толкова ми стигат силите. Моля ми се разсъди, че съм с слаби ръце. Това е глупаво и несериозно. Много ми се детърто. Ма ние с тебе трябва да се направим на една ръка да сме. Добре, айде ще върна тая. Ако някой вижда, че някой сменям, прави нещо неправилно, да му каже, защото аз нямам представа как трябва да малко назад първо. Назад, Стига с тия анализи, че полудявам. И какво да я направя, кажа? Така? Дръж и това е. Меги, дръж там колкото Мегито държи, няма ти казвам, балон държим в момента. Ами добре, как да държа? Кажи ми как ще го направя. Виж ме. Бе, сечинаме, сечина, йой-йой, йой-йой. Ще падне. Сърце сия, слънце сия, йой-йой, йой-йой. Така не ста, така сия, никой не зна. Чакай. Вижте малко. Трябва да го разпределим по-равно, иначе. Ще провалиш мисията. Накрая ще светнеш коя е картичура. Много тежест оставили на... Значи ние в средата, най-тежко ние са в средата. Аз мисля, че го казах още в самото начало, че в средата трябва да са силните мъже. Думе. Наши в момента какво би е? Глупости правя. Какво ти пука? То няма го издържим това, ти гадното. А моля да пусна аз да ходя да запълна цигара. Не. Аз взема малко. Ще бъдеш бита с пръчки. Чакай. Йой-йой, сърце сия, слънце сия, йой-йой, йой-йой. Обръщам си, ама виж това към мене. Гледай сега къде се въртите. 10 минути. Съм 10 минути. Едва 10 минути след началото на изпитанието, участниците вече са изтощени от трудността на задачата. Ще успеят ли този път да спечелят срещу картицата? Чакай. Абе, стига бе, Гибон! Какво Гибон? Какво ще падам средата, бе? Николето! То се ще като сменем аз ръката и всичко пада, защото Аз държа и знаеш как му боли кичата. Ама виж, плати! Вижте сте по-добре от нас. Гибона. То е ясно, че ние ще изгубим тази мисъл. Гибона няма смисъл да се раздава. Уважаеми състезатели,
Моля за вашето внимание. От 30 минути вече сте в тази поза. Съзнаваме, че ви е много трудно, но правите безброй много нарушения. Отбора на популярните щяха да изпуснат няколко пъти луната. Деян Донков с две ръце го спасява. И кебаната доста дълго време държа с две ръце. Николета си го държи под мишцата през цялото време. От гражданската квота. На Вели падна няколко пъти копието, на Мариана също падна няколко пъти То се пада по едно на... Като не държиме, всички не стават. И искам да ви кажа, че от сега нататък при всяко нарушение ще дисквалифицирам по някакъв. Само ви предупреждавам. Аз не мога да не хвана пръчката. Ние трябва да я хванем пръчката, за да я сменим. Ти имаш предвид. Как да я сменим иначе като То няма как. Тя ще падне самата пръчка. Тя няма как да... Не съм хващал от две ръце въобще. Ето край. Николета тук ще отпадна от играта. Николета, благодаря ти за участието. Е много готино. То не, че... Може да седнеш. Добре, дай само много средата да си изнесем. Аз па тук нищо не държа, гледай. Еми, дръж малко. Емануел отпада. Защо? Защото вие виж какво правиш. Нямам, отпадаш. О, то само е по-леко, бе. Малко и да, малко и по-удобно. Да. Повядай. Ти си пуши цигарите там. О, само е по-добре. Мисля, те ривола, ти ме полетките. Май сега сме по-то, кой може да си го разпределиме точно. Мисля, че не е много удачно да ни дразниш, когато ни е тежко. Не може. Кой пи вода? Аз. Отпадаш от играта. Тя Николета сама ми я даде. Заповядай. Майте ще не Еми хора, тук ще Ние сме обречени. А малко по-фолк Диди. Всички мисии прецакаха. Сме. После съм аз. Чай. Банка. 5000 лева да видите как се изкарват, а? Чакай! Нали един път Имаме може още да... веднъж. Можем още един път. Не може. Не, Имаме право на още един път. Току-що свободния опит това нещо да падне беше провалено. От тук нататък нямате право да пада повече. Добрата новина е, че тези могат да се върнат в отбора. От тук нататък следващото падане ще бъде фатално. да се починаха. Ама те починаха, ама те. Както трябва. Да може да не дигат. Готови ли сте? Раз, два, три. Пускай. Упс. Свърши. Не ме гледай. Браво! Майка се върчи. Чо, целия съм лежал. Напсувай ги както си моля. Както се досещате, и тази нощ на картицата е неуспешна. Вилия, защо си ядосан? Кой от нас ще поста прибра? Трябваше по-сериозно. Никой кой. Няма Ние много виновен. приказки трябва да се съсредоточи човек. И аз така мисля. Чухте ли какво каза? Това беше към вашия отбор, че без много приказки, без много ритми, човек трябваше да бъде по-концентриран, може би. Някаква част от нас бяха концентрирани. Къде смятате, че е картицата? В кой отбор? Вили? Не знам. Кажи какво ти е на сърце. Не в тази игра, не е от нас. Не от нас, да. В другите игри от вас ли? Ние не винаги сме разделени на такива отбори. Във вашия отбор имаше поне 3 картици. Желая ви приятна вечер. 5000 лева отиват в бюджета на картицата. И ти си ядосан.
Естествено, че съм Няма да ядосана. ядосана, Защо да брат. не съм ядосана? Не казвам, Оттекоха че нямаш китките. право, просто се чуда защо си. Защото трябва малко по-сериозно да ги взимаме нещата. Не става просто за парите, тук става просто, че ще ни гледат хората и ще ни се смеят отвън. И на мене ми е чудно. Не искам да изглеждам в очите на хората някаква Трудно лигла беше, Иване. В смисъл, не е лесно. Знам, че не е лесно. Ние бяхме останали накрая две жени, в смисъл две жени и трима мъже и това нещо трудно да се балансира. Вие още от началото сте човек повече. И с мъже И с повече. човек повече, ама... И с мъже повече, и с човек повече. Някои въобще не държаха, нали сте църкви, като няма желание да Мисъл- бъде силно, нали така? Не ги обвиняваме, че не са държали, ама... Довиждане. Чао. Доста хора не държаха истински. Значи картитата е била във вашата организация. Ти колко дебела си станала. Направо ще спука шанс. Хайде, майко, дочка втори. Майко. Той оди за тебе 5 минути. Участниците загубиха и второто предизвикателство в нощта на картината.